На 19 януари 2016 година, когато беше първата тръжна сесия на пазарен сегмент ден напред, стартирахме с 17 търговски участници, които де-факто са учредителите на борсовата търговия в България. Днес те са над 100 активни, което ни нарежда на едно от първите места в Европейския съюз по брой участници. Преди 10 години стартирахме с трима колеги. Това беше голямо предизвикателство. Преди да работи енергийната борса в България, няколко години имаше работещ свободен пазар на електрическа енергия, но де-факто никой не знаеше точно на какви цени и какви количества електрическа енергия се търгува. Преди всичко се промени начинът на мислене на участниците на пазара, включително и нашия. Промени се това, че те започнаха да вярват, че е възможно да съществува един прозрачен пазар, един конкурентен пазар, който да произвежда една равновесна цена и да създава предпоставка за едно планиране на потребление и производство в един по-дълъг период. Енергийната борса е институция, която осигурява прозрачност на сделките на електрическа енергия в Република България и осигурява равен достъп на всички търговски участници до свободния пазар на електрическа енергия в България като цяло. Най-важният сегмент, който администрира Българска независима енергийна борса, е пазарът ден напред. За него се формира всъщност цената на електрическата енергия. Това е сегмент, който се оперира на основата на търга и формира всеки календарен ден от годината цените за следващия ден на електрическата енергия всеки един часов интервал. В по-дългосрочен план нашите усилия са насочени към стимулиране на автоматизираната търговия. Това дава възможност за по-оптимално поведение. Оптимизация означава по-справедлива цена, означава по-добро използване на наличните ресурси. Бих откроил като една от най-важните стъпки извършването на пазарните обединения на този етап с страните членки на Европейския съюз. По този начин българската енергийна борса е пълноправен участник на общия електроенергиен европейски пазар. Това дава достъп на българските производители, търговци и консуматори, на борсовите участници, до оферти купува и оферти продава на търговски участници в рамките на целия Европейски съюз. Това улеснява търговията, повишава още повече конкурентността между търговските участници, което пък гарантира, че купувачите купуват на възможно най-ниски цени от една страна, а от друга страна продавачите са в състояние да продават на възможно най-високи цени.